Dobře, znáč. A skup jsem tam. Čigá. I tam. Dobra, to jsem nějaká keliš na 10 dětí zná jako praj za života. No ale, všichni go znát. Ale? Čak, zauč. A mi až tam vaj, ne, jsem krypt. Dále. I think we're going to do great, friend. Да, то всякий гуськтва. А, шампионы сме! Ицо шампионы сме! Шампионы сме! Your journey ends today. Е, на мен е ков да ми е два пъти подвед. Да? Ми не знам. Защото... Защото де я знам, брат. Защото бях с някой слабук, гляви. Футбол ви вика май. Брат, даже бяха по-слаби от мен. Еми станахме четвърти, аз тъй съм кръстил клипа, станахме четвърти. И познай, нито един от нас нямаше кил. Дава, аз чак сега се намерих. What is it here? Level 2. Yeah, now we're talking. Let's do this. Ай. Ама май наблизо са гърмят да ти кажа. Body shield here. Level 2. Ти му, ей, бе, брат! И не ме интересува, тук ще я ти дръпна Мозамбика, е. Аз си го намерих. А какво е, брат? Абе, аз знаеш какви оръжия имам? Имам G7 с Colt и Мозамбик. Ти кой имаш най-силното оръжие в играта? Ми да, ма едно от най-добрите. Let's explore this way. Е, той е за близък бой. Triple, gotta hop up here. Turbocharger. Forget that. Между това ще взема е този снайпер. Ами това аз по принцип не го харесвам, ама... Ма кефи уважат. И цак май да пусна един дрон тука да го гледам, а? Как те да не го чупи? Абе, добре бе, аз съм с дрона. А, на дрона никой не е бил. Някой ми стреля моя дрон. Абе, брат, къде чак там заминахте, бе?
Дипс. Брат, дипс какво значи между другото? Бе да, то зато се ползва, ама не знам дали това значи. Не бе, то си сигурно значи нещо. Не. Да. Ти ми трябва. А, то пък ли не е такова. О, ева ауто. Знаеш какво сложих на Ева аутото? Не бе, аз стрелям болония дрон. Брат, знаеш какво сложих на той на Евата? Такова да стреля по два пъти с един изстрел. Да. Да, явно има. Много яко, брат. Сега някой ще ги цепя. Това е гейт коментар. Thank you. Страх да. Имаш ли малко патрони за бърста? Е. Да, брат. I need heavy ammo. Round 2. Here I go. Да, брат. О, тенк. Дипс. Не ми вземай цак. Защото нямам, май имам... чакай. Ама за какво да ги... Давай, то са гърли. Добра работа, отбор. Аз съм Еви Хеви 301. Всеки си има предпочитания, бе. Къде? Идвам на всякъде. Между другото, брат, вече разбрах какъв е пасива на това, на не пасива, ами той ултра пасива, нещо е такова, деца води. Ефект...
Да. Да, бе, знам го. Абе, аз не говоря за пасива, ами той другото, дето е едно плюс е едно. Да. Ама... А пак моя е дъвана да го движа и колко съм... И трябва да се доближа до враговете и да го пусна и им пуска едно като електрошок. Но и на мен ми трябва. А, то се видял. То се... Кое? Брат, има хора, не ми говори за любими ваучи. Ой, бомба! Абе, бият се, ти казвам. Идва там аз... Не, наобратно, наобратно, наобратно! Как бе? Уби го за тебе, за тебе! И цак е опми. А те, ти си батак. Не, под батак имам предвид готин батак. Добрия смисъл. Един метки, че ме свърши добра раут. А, то са би, то са би, цак и цак, би са. Нокнат! Най-накрая да убия някой. Ще го финишърна. Брат, финиширах го. Аз го финиширах. Стрелят на, стрелят на, стрелят на. Браво, бе. Даже и аз имам кил, представете си. Щом аз имам кил, значи много е добре валтата. Да, брат, я съм те. Вземай, кой ти искаш. Ти не говорите, че не е на късмет. И то, ако стои и пусна дрона да ги намерим, ще ма пазите ли? Да бе, аз го контролирам като... И то зоната! Аз, брат, аз пусна зиплайн. И са гърмят някъде. Гърмят са. Да, човек. И са гърмят наблизо.
Два склада. Хора, на, така го кажем, с последните... Абе, той стиг... Да, е, вземи си го. Човек, те с гъвмят, обаче няма по кого. Много интересно става. Да, брат, кого са гъвмят? Те са глупави. Ма, тук малко сме в опасност, лабирин, честно да ти кажа. Той ги намерил, той ги... Не, намери отворена врата. Тук са умирали хора. Ето ги! Аз ма нокнаха. Да, той нокна някой, бързо! Ицо, идвай! Влизай, влизай, бързо! Ицо, влизай! Влизай, е там е! Его, излезе! Кой има златен щит? А! Добре, бързо влезте вътре. Ето, излезе! Его вътре, нокнат. Ма побързай! Да влизам ли? Аз влизам! Не, на едно кръфе! А, те са двама! Так! Мале, те са много известни, те... О, да, победа! Ние сме шампиони! Шампиони! Победа! Ето ни! И ето ни! Шампионите станаха шампиони! Има две убийства, баце! Това е невероятно! Хора! Това беше нашата велика игра! Явно ставаме за нещо!